Външният дълг на България е намалял с 2,3 милиарда лева за една година и към края на 2017 възлиза на 25,4% от брутния вътрешен продукт. Това съобщи премиерът Бойко Борисов в началото на правителственото заседание, цитирайки последния доклад на Евростат. Данните нареждат страната ни на трето място в Европейския съюз след Естония и Люксембург. Люксембург има към 23%, но с това темпо, с което работи правителството, на края на годината ще го свалим до към 20%, така че ще излеземе на... Моля? Добре, и края на мандата да е, но втори под нисък дълг, си реч поколенията в България и сега са в тройката на отличниците по нисък външен дълг в Европа. В номинал в пари това е около 2 милиарда и 300 милиона по-малко задължение. Успехите на правителството и на страната, отразени в предварителните положителни данни на Евростат за дълга на държавите членки на Европейския съюз, бяха отбелязани в пленарна зала от председателя на бюджетната комисия Менда Стоянова. В декларация от парламентарната трибуна тя призова политиците да затворят темата, че България има проблем с държавния дълг. Страната ни заема едно от челните места в Европейския съюз по нисък размер на консолидирания държавен дълг. Отчетените нива не са само далеч под най-горния праг на Маастрихтските критерии за конвергентност от 60 на 100, но и са значително под средните нива за 28-те държави от Европейския съюз, които са 81,6% и 19-те страни от еврозоната, чието нива на дълг са средно 86,7%. Дълг не се управлява с кухи фрази и лозунги, с страховити лъжи пред медиите, нито с неоснователни критики, чрез които се нагнетява несигурност и страх у хората. Не е трудно човек да си припомни с едно бързо търсене в интернет по ключова дума, как в безсилието си пред фактите вие, колеги от ляво, създавахте фалшиви новини за дълга и ги сеяхте като плевели в българското общество. От години се бяхте заели с задачата да внушите трайно на обществото, че дългът на страната ни расте, но след вчерашния ден мисля, че трябва да замълчите. Опорната точка на БСП се спука. През следващите години дългът ще продължи да намалява, като през 2018 ще достигне 23% от брутния вътрешен продукт, през 2019 – 21,3%, и през 2020 – 20%. В резултат на благоприятното макроикономическо развитие, кредитният ни рейтинг е повишен от водещи агенции и в момента е оценен като инвестиционен, допълни Менда Стоянова. Тя припомни на левицата, че кредитният ни рейтинг се е сринал именно през 2014, когато на власт е била БСП.